Има една въртележка, на която никой не смее да се качи, но иска много, защото там е приятно и опасно. Да, толкова опасно, че някои дори никога не могат да слязат от нея. Опасна въртележка, спектакъл за пристрастявания. Истински истории, истински опасности, истинска болка. Всичко започва като игра. Въртележката на забавлението изглежда привлекателна, но колко дълго можеш да останеш на нея? Истории, които променят. Избори, които спасяват.